Здравейте, казвам се Красимира и съм член на доброволния екип за работа при бедствия, аварии и кризи към Българския червен кръст, град Ямбол. Преди няколко дни екипът ни от доброволци започна работа на терен в помощ на пострадалите от пожарите в селата Воден и Крайново, община Болярово. Какво видяхме, когато отидохме на място? Една много тъжна гледка, изпепелени полета, опожарени къщи, тъжни, мрачни хора, няма усмивки. Първите срещи с хората, всъщност страшно е когато видиш бедствието, но може би по-страшни са последствията от бедствието, които се виждат след това. Хората все още не бяха преживели ужаса от вида на горящите си домове. Много е трудно в този момент да им кажеш нещо, което да ги успокои. Въпреки всичко, нашия екип е подготвен за работа в такава ситуация и ние видяхме едни хора, които бяха загубили домовете си преди ден, хора, които изразяваха отчаянието си, други изразяваха гневът си, трети мълчаха. Всеки по-своему преживяваше това, което се е случило. Страшно е. Страшно е да влезеш в едно такова село. Страшно е да погледнеш хората в очите. Но въпреки всичко, появата на нашия екип, факта, че сме там, им даваше някакъв кураж, някаква смелост. Караше ги да се чувстват, че не са сами. Какви са очакванията им? Очакванията са на хората някой да им подаде ръка, за да излязат от тази ситуация. Някой да им помогне да продължат живота си напред. Защото за един миг те са загубили всичко. Това очакват. И ние, като доброволци на Български червен кръст, сме готови и сме там, за да им помогнем да преодолеят и стреса, но и да помогнем чисто материално. Затова и Български червен кръст започва кампания за набиране на средства за пострадалите. Българите са добри хора и знаем, че ще подадат ръка. Сега се нуждаем от нея.